И здравейте, здравейте хора! Аз съм Артур и днес тук ми е Черепа БГ. Приятел, днес ще играем с него. Ще правим оцеляване. Ще си направим къща. Клипа няма да е много дълъг, но клипа ще е 20 минути. Да знаете. Толкова ще мога да го направя, защото после не ми става да го кача. И сега Черепа тук не е, но ще влезе. И хора, вижте ме да чест, ако искате. Да видя ли да има PvP-1. Ева в оня дето го пратих. Ало? Хайде. Влизай. Тос пък. Окей. Влезах в оня сервер. Хора, сега гледате тук. Хора има много. Не е много. Така че ето с често мога да го отворя. С често искам да го отворя. Марио там. Марио искам да скочи малко. Скача малко такива, скача. Скача такива, скача. Ой, ето с Марио да скочи вече. Окей. О, браво. Но и ти си хак. И аз съм хак. Хак си и аз съм хак. Хак си, взяхте, не лъжи. Хак си. Хак си. Брат, път си искаш прави. О, брат, окей. Ела в ето сервер, ела в ето сервер да играем. Да се оцелявам. Ела. Чакам те. Хора, 2 минути стана. Слема. Хора, аз трябва да правя малко къщата ни. Ела да ми помагаш. Що? Сега хора гледате. Какво има? Окей, хубаво. Що умираш, добре. Вижте го, казва на света, чао. Окей. Аз ще по-добър изляза, хората. Аз ще по-добър изляза, да знаеш. Защото так... Защото си пуснал най-добрия хак. Ясно го вярвам. Ама кива е? Yes.
аз не съм хакал, за да не съм като ти. Добре, аз се признавам, че съм хакнал и ти си хак. Но значи аз не съм хак. А брат, не ми кой е... Мъдръзня, ще съди, че... Ама не, кой е? Викаш ли ме, а? Ало? От така е... Нищо е. Чакай проект. Вижте хора, имаш кито е маняк. И ко? Има по-слаб кито е. Има по-слаб кито е. Пиши кит ПВП е. А, така, имаш дърво, така, дай малко дърво, дай ми един стак дърво. А, дай един стак дърво, така. Мерси, братле. Мерси. А хора, между другото, искаме да ви кажем нещо. Ние майтапи са правим, дето са караме, но ние сме про... Нали е? Ние майтапи са правим, дето са караме. Защото ние сме много добри приятели. И брат, бах ти тъпто. Брат, сега скачай, скачай, скачай. Скачай. Започвай да копаш. Ама, какво да започвай да копаш? И бах ти тъпата. Ще хвърля сега как ще правим. А, окей, добре. Реса от кой ще е? Реса от кой? А? Не. Реса от кой ще я кажи? От теб или от мен? Не знам. Искаш ли аз да направя се? Вижте, виждате ли какво ще? Виждате ли очите ръчета? Брат, аре, чакам то. Ама брат, отвътре го направи, не чак там. Добре, направи подпланка. От тук до... Е, тук, виж. От тук до... Ще чакай малко. От тук до тук. Виж, виж. Ето тук, ето тук. Виж. Виж, ето тук. А, брат, ти тъп ли се виж до тук, е? Виж, ето тук. Вкарай, няма нещо. Много ми се случи. Аз ще правя малко често, да разбрали. Тук няма рисо. Имаш ли пари ти, бе? Обах ти. Филар по бе, мой. А, виждам филар по бе, мой. Та пак. Колко ли смисъл? Баба скача под легло. Мишка кара колело. Вай, как ми лагна! Логин, аз се логвам. Аз се логна.
Маня къше. Що затворя, бе? Да почнеш? Ти ли, брат? А? Лак, брат, лак. Тя знаме, брат, тя... Видяха ми първата хората! Хора, моля ви се, хора, не ми влизайте с първата. Умолявам ви се. И какво направих? Сега как искам и ти да снимаш. Знаеш ли, брат, как искам и ти да снимаш? Как исках и ти да снимаш? Той има някакви честове, брат. Той има някакви честове, бе. Хора, да знаете, че съм хак. Признавам си. Брат, ела някакви честове, нали няма рез? О, брат, ела. Само че си сетне там холма, аз просто ще тъпа. Сетни си холма. Ела тъпо зомби, ела. Окей. Ехе, брат. Ето тук, брат, ето тук започвам да купая, да знаеш. Но да няма резиденция. Ето причествуйте съм. О, аз съм намерил спаунер! Брат, аз съм намерил спаунер. Една златна ябълка, един. Този пак. Ой, брат! О, ти потима, Не ма телепортвай. Защото видях още често, не ма телепортвай. Не! Абе, не бе, видях още често, бе! Може да има някакви работи, бе. Охо, видях много често, бе. Охо, видях няколко често аз, бе. И виждам някакъв много често. Ое. Не, умирай тук. Сетна ли с холма? Брат, следвай ме. Видях още. Много тъпо. Той има 2 часа. Пак ме намерих спаунер. Следвай ме, те отиваш, бе. А? Май, това е хубаво, брат. Тикви намерих. Скелет намерих. Спайдър не намерих. Кому ударя? Ай, брат. Брат, отида към тука. Я изчакай малко. Да, спаунер на зомбита. Къша, брат.
Е тука! Майко! Стой, брат, махай са! Пешехо ме! Остай сега, надолу трябва. Брат, стоп, трябва да има надолу. Ето, стой, не скачай. Първо трябва да им щупнем спомена. Стана, бе! Кой да килна, бе? Банаха те! Що е? Що те банаха? Аз не разбрах. Не псувай, бе. Жалък е. Онър е жалък, честно. Който с тука, онър е при мен, сято с онър да нема бани. Няма никакви яки итеми, бе. Всяко да правим. Няма какво да правим. И хора, това ще е от този клип днеска. Моля ви се, харесайте си, абонирайте се. И това ще... Хайде, чао. Ще чакай да го справя.